Информационна кампания. Информирани потребители за прозрачни и достъпни социални услуги. Проектът се реализира от Асоциация Човешки права стъпка по стъпка с финансовата подкрепа на Община Варна. Този център е тръгнал с изключителното съдействие и желание на родителите на децата с увреждания. Работиме на пълен капацитет. 40 места заети и въпреки отсъстващите и интегрирани в масови училища или ползващи други социални услуги, помощно училище, тук винаги е много оживено, много пълно. Вие видяхте и атмосферата, видяхте и колко са така и лъчезарни, колко са отворени, колко са естествени децата. Така че бройката в случая няма значение. Ние сме еднакво наситени, еднакво заредени, но да завърша пак с това, че капацитетът е пълен. Интересът към структурата е голям, което е най-добрата оценка за това, което екипът е свършил през последните години.